нови ситуации. Ето го, билето от Хаско. Нима пилене от Хаско. Нови герои. Любими актьори. Гледайте нови епизоди на комедийното шоу Ала Минут. Всеки вторник от 17 часа ексклузивно по BTV Comedy. Хубаво е, когато единият мъж разбира от жени. Препускането с леле лист носи известни рискове, нали? Вторият разбира от всичко останало. Добре, че ти не влачиш жени. А оставащата половина нищо не разбира. Покажи как ми е пода с косата си. Гледайте Двама мъже и половина всеки делник от 15 и от 23 часа само по BTV Comedy. Изборът между приятелство, любов и дълг никога не е бил по-труден. Опасни улици. Да вървим, Бечо. Всеки делник в 19 по BTV Action. Ела в света на твоите мечти. Да стана банкер, откак се помня, кои мечтая аз. Банкер. Първа супер изява на Коста Марков. Карам си трабанта, нямам обипо. Албумът, който печелите хитове с висока лихва. Станете истински банкер. Коста Марков. Представя Пайнер Студио. А ке ме гилява так келе насаре. Шукари манге. Шукари тике бейбе. Шукари манге. Слушани кисми. Уй, нями лука, ми коти тулиля. Търсете новият албум на Оркестър Кристали и Приятели лайф на компакт диск и аудиокасета. Представя Пайнер Студио. Двама мъже и половина в Оба Иван ТВ. Всичко наред ли? Да, разбира се. Новият графит. Аромат, завладяващ жените. За мъже. Дъвки Дентал Академи. Нещо свежо на всеки в устата. Това съм аз. Чудното мече, направено от вкусен шоколад, различно от всички други. И съм пълно с изненади. Хубави играчки! Wonder Teddy. Шоколадови мечета с играчки. Какво му липсва на този вкусен доматен сок? Малко сол, черен пипер и разбира се, една качествена водка. Водка Атлантик. Това, което ви липсва. Направете шоколадова тройка с двама приятели. Хапнете Сникърс, Марс и Твикс. Познайте какво е шоколадова тройка и тримата може да спечелите 3 фантастични пияджо моторчета. Верният отговор, имената и адресите си изпращайте до пощенска кутия 48. Шоколадовата тройка ви желае успех! Двама мъже и половина всеки делник в Оба Иван ТВ.